Здравейте, любители! Аз съм Алер БГ и с мен е Best of Ранден... Ренга, бе. Айде, Ренга. Не може да ми каже да ми те иначе истинското ми Ох, име. остава, ти имаш шибна. Ма аз чупа дървото ми пречиш. Трябва да пия тук водичка. Аз почти всичко ми е напълно. Оф, аз съм много гладен, нямам нищо за ядене. Пак. Аз чакай. ям ли сна? Не. О, има снакчета. Имаш ли малко хлоп? Ами да знам, аз нямам майта ми сега, защото... ти си много богат. Да, искам да ви кажа, че започвам нов клип, защото HexGamesBG нещо вика, че щял да е извън линия до 15 юни, защото те са до повече на училище. И те, че ще има сигурно отделни клипове с него и HexGamesBG. И така, да не се чудите. Аз съм пул с камъни. И тук се поразвих малко, за да не трябва да почваме всичко от начало. Ще е много скучно. Айде! Аз не мога да щупя. Едно хращче не мога да щупя. Абе, колко клот имаш? Клот 16. Дай ми го. За какво? Дай ми към 10, така трябва. Ние тук сме имали езерце. Дай ми 6, дай ми 6 клот. Ела. Да мога да правя нещо, дето го искам. Май го сложих, пък не знам. Чакай, бе. Я? Чакай, ела, бе, за теб съм. Но човек, той не ми дава да го сложа. Да. Да, бе, ако искаш ми виж после клипа. Не дава. Окей, Не знам. Я да спусна другата брадва. Аз трябва да намеря още плод тогава, защото като гледам на него му бъгва. Ай, на мен ми бъгна. Изведнъж. Я да си поставим содите тук. Да не ни вземат място. Бъгна му в кавички. Аз нямам. Какво? Бъгна ти в кавички. Не, бъгна ме наистина. Айде бе, не мога да щупя един такъв храб. Абе, я да вземам тъс. О, бутилки. Имам 4 бутилки. Аз имам и аз 4. О, има тук кейсове, бе. Те са рестартирали. Видях птичка. Пак вече не я виждам. Не мога да взема кльота. Абе, имаш ли лук? Лък? Не. Аз си направих. Питам, има потети и аз си направя един. Готово. Имам вече. Аз затова ти исках плод. Дори на мен ми трябва смола, тъй че аз ще започна да иска дървета. Аз чупа колко мога, за да мога... Има ли някакви лаптопи, за да видя? Чакай с другата брадва. Аз кое взех, бе? Я. Моя цепи стои. Окей. Какво? Моя цепи са много нещо, деца къде изпусти. Да, бе, знам го. Едно дето може да скатеш с него по планини. Той пустини, де. Я колко са, бе? 5. Аз колко за, бе? Ами аз имам 2 снакса, искаш ли? Какво? Снакс. Снакса? Да. Не ми трябват. Не, всъщност аз нямам. Дай ми един, ако може. Един, защото аз имам 2. Значи толкова. Аз на тъс брада ще слагам. Дай тъс да посилвам. Къде ми си? трябват перца. Ела. И на мен ми трябват пера. Колко имаш пера? 0. Мен ми трябват за унъс другата брадва, да си я подсилвам да е по-бърза, че тя много бавна. На мен пък ми трябва за друго. За какво? Я има ли приятели? Да се стрели. Да, той за стрели ми трябва. Добре, за сега няма никакви гости. Надявам се да няма. Чуме, от това кажа на хейска сървъра, там имаме много стрели. Доста сме се развили там, имаме всички неща.
Палда! Я колко имам? Две, тук имам 3 зъба. Още едно. Оф, не тъс. Колко пена имаш? 0, аз не съм убила птици. Ама Как защо ще ти видя? биш дрова? Защо чупиш дървета, като не ги събираш? Защото ми трябва смола. Кой? Смола. А това дето оправиш неща с него. Дет залепявам. Аз за зъби трябва да се залепя тук. Аз колко имам? Не знам. Имам 0. Да. Ей. Пада. Аз човек само след 2 минути ще тръгвам. След колко? Нека 2 минути. Окей. Защото трябва. После някъде 15 минути ще съм тук. Можем да довършим. Може да направим още един клип. Не, аз като си тако... Ти като затвориш, аз ще поизцепя малко дървета да завърша и той и ще го спирам. И после като се върнеш, не знам. Ще тръгваме лига силата. Да, може да снимам И на да лига. ти знаеш какво ще направим? Като аз свържа, ти ще спреш клипа, ще подкрепиш малко дървета и аз като ще направим един клип на лига. Да, аз искам ето и да го завършим, то още малко Колко остава. дрова трябва? Колко Ами, дрова? цепи сега, пък аз ще взема пъчки неща, пък и ще вземем дърветата да спрем. Събирай дърва. Добре, дай да видим дали ще успеем, докато ти там ще тръгваш на дъблека да направим ти голямото нещо. Само трябва после да сложим. Значи, ако искаш ли пръчки да ти дам за всеки случай? Ами не, ти си ги служи всичките, да ти имаш, те пръчките най-лесното. Цепи се сега. Аз така ще сложа всички пръчки, които имам. Добре, цепи се сега дърва, те пръчките не са толкова важни. Я да пална една запалка, че тъмно стана. Ама ти искаш да довършиш. Тъй клипчето ще е малко Ами айде човек, аз ще тръгва Майя баба. бъба. После може да се чуем, нали, за клипа на лига. Ами хора, после ще направим един клип на лига след някъде 15-20 минутки, нали? Аз сега той ще сложа и тези последните, давай ще спирам клипа. Айде, чао. Ами, чао. Чао. Аз ще те затворя. Добре. Тези последните давай хора ги слагаме и спираме клипа до тук и бъгвам. Така, после нали ще сейваме. Така. Така. И още 2 дървета. И сейваме и ще спираме клипа, но съжалявам, че е толкова кратък. Така. Да хапнем едно снакче първо. Добре. Да починим, преди да легнем. Така. Този епизод нямаше канибали. Добре. Да сейваме. Така, ами до тук ще приключа с този клип. Надявам се да ви е харесал. Въпреки че е кратък. Но ще снимаме и на лига, за да се изменим, че е толкова кратък. И благодаря, че ме гледахте. Коментирайте, абонирайте за мен. Дайте един палец нагоре и чао!